Като служебен и редовен вътрешен министър, той е залят от сигнали за вероятни престъпления на групите на Мартин Божанов и Петър Петров по пряко Еврото и работи по тях. Днес обаче не е част от комисията, която ще проверява кои са магистратите, които имат карти в СС Клуб и какво е влиянието на Божанов в прокуратурата и съда. За зависимостите и кой дърпа конците, за политиката и за излезите нови факти на фокуса бившия вътрешен министър и настоящ депутат от Продължаваме промяната, Демократична България, Бойко Рашков. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Защо не сте в тая комисия, като се има предвид, че имате най-богата експертиза и сте работили по тези случаи? Това, извинете, но не е въпрос към мене. Аз не мога да направя нищо, за да се включи в една комисия. Това зависи от други фактори в парламента. Не сте избран да влезете в нея? Вероятно, да. Така е преценено и ще ви кажа моето тълкуване какво е. Комисията е съставена не на паритетен принцип. Тя е съставена на принцип на мнозинството. Както отразява мнозинството в пленарната зала. Тоест няма опозиция. Следователно, там ще се вземат как решенията? Каквото и да се установи. Ще се вземат решенията с едно мнозинство. Този, който има повече представители, ще победи в гласуването това да, това не. Следователно, моята оценка е, че комисията от тази гледна точка няма да извърши обективно изследване на всички факти и обстоятелства, защото още от началото трябва да кажа, че те засягат една от основите на държавата, тези факти и обстоятелства, и това е съдебната власт. И тъй като години наред, вече десетилетия наред, не се обръща сериозно внимание на тази трета власт в нашата страна, и затова стигнахме до тук. Да ви питам така, как от човека, който беше единствения възможен кандидат за шеф на КПКОНПИ, се превърнахте в човек за собствената си партия и коалиция, който дори не го вкарват в комисията, в която може да бъде най-полезен? Това е също въпрос към ръководството на политическата партия. Продължаваме промяната. Аз никога не съм бил претендент за такъв пост. Нека да го кажа откровено пред вас и вашите зрители. Така че нито съжалявам. Разбира се, спомням си преди година или повече, когато по три пъти на ден някой от ръководството на промяната съобщаваше някъде как аз ще бъда председател на КПКОНПИ и ме направиха едно обществено плашило. Разочарован ли сте за това, че вашата експертиза не се ползва там, където трябва? В известен смисъл да, защото аз съм в парламента с чувство на отговорност към задачите, които има да решава парламента, и някак си това действително ме разочарова, бих казал. Вие казахте, че ако не бъдат оповестени имената на магистратите от СС Клуб, вие ще го направите. Имам предвид по време на работата на тази комисия. Излязоха вече разни списъци и в интернет пространството се завъртяха. Гешев сред тези хора ли е? Бил ли един от тези, които са посещавали? Има такива свидетелства, анонимни към момента. Сега, разбира се, макар че това в този етап точно не е най-важното, бих казал да, господин Гешев е бил посетител в това заведение, което е така организирано и е функционирано благодарение на Божанов, който, за съжаление, беше разстрелян преди няколко дни. Казвате го с доза сигурност. Разбира се. Сега, тогава, когато аз получих първите данни, първата информация, като или в качеството ми на министър на вътрешните работи, при мен започнаха да идват много хора. Включително съдия Цареградска, включително Бакалова, с вашия колега господин Стайков от антикорупционния фонд. И много други. Тези гръцки бизнесмени. Всички. И те, и едно семейство, което... Които излязоха, само да кажа, тази седмица, за да говорят за това, че са рекетирани от същата група. Да, те са малко по-смели от другите, но имаше едно семейство. Съпругата е живяла с Божанов преди това. И тя разкри много сериозни факти, които бяха документирани там. От моите сътрудници, моите колеги, които бяха там и които съдействаха и помагаха. Това е в периода, в който сте служебен вътрешен министър? Служебен вътрешен министър в първото служебно правителство 2001 година. Може би месец, два или три, не мога да кажа точно, след като встъпих в длъжност. И какво направихте? Незабавно тези материали, които се събраха, може би за месец, ние занесохме на ръка, така да се каже, в Главна дирекция борба с организираната престъпност, за да избегнем
предварителното изтичане на информация към заинтересованите лица. И така ще кажа един любопитен факт. Още вечерта се бяха обадили на съпругата, бившата на Божанов, и да я заплашва, да си затваря устата, грубо казано, да си преценява какво говори в Министерството на вътрешните работи. Тоест изтекла информация веднага. Да. От ГДБОП ли предполагате, че изтекла тази информация? Предполагам, че изтекла информацията в кабинета, в който се провеждаха тези изслушвания. А там, примерно, когато бяха дошли Ивайла Бакалова с господин Стайков от Антикорупционния фонд, присъстваше и директор на главната дирекция борба с организираната престъпност. Който беше по това време? Директор беше. Сега е министър. Който сега е министър на вътрешните работи. Да, на вътрешните работи. И след само тези сигнали? Да, да. Впоследствие се наложи да проведа още една среща с някои от тези, които искаха да представят такава информация. И се срещнах отново с госпожа Бакалова, но тогава вече, за да не се изнася невярна информация, аз задължих цялото политическо ръководство да присъства на тази среща. На вътрешните работи. Да я изслушаме. И я изпратихме да отиде в отново главна дирекция. Какво ви каза тя? Организираната престъпност. Тогава казаха ли Гешев? Казаха ли? Ще ви кажа и това. Да, разбира се. По отношение на присъствието там в този клуб се събра доста богата информация. За 8-те джуджета говорят. За СС клуба. За СС клуба. За СС клуба. На петата или на десетата минута, обаче, когато се отида Бакалова втори път, в едно от тези трите, казват им кафеви издания, няма да ги назовавам, също излезе информация за това, че тя е била там и така нататък и така нататък. В тези това, медии имате предвид? В тези медии излезе след 5-10 минути, когато тя излезе от моя кабинет. Какво подозирате от това нещо? Ами, има течна информация, както от кабинета на министъра. Там бяха моите заместници тогава. И в последствие от служители на главна дирекция борба с организираната престъпност, пред която служба е била причакана бившата съпруга на Божанов и е била заплашвана по всевъзможен начин. Те са я извикали? Те са извикали да я разпитат. И пред ГДБОП е била спряна от Божанов, който я заплашил. Така че ние от множеството източници, които минаха там... Вие установихте ли те, че откъде е? Аз съм убеден откъде е, но нека да спестим това от екрана. Само да ви попитам, за да си изясня и аз евентуално откъде е този теч. Знам, че вие сте правили интервю с настоящия министър на вътрешните работи, когато се обсъждаше дали да стане... Когато в неко така се е сформирало правителството. Да, и вие сте били против той да вземе този пост. Това е верно. И аз казвате го пред Свободна Европа. Да, и аз съм го заявил и на Кирил Петков. Има ли общо това, което казахте до момента, с това, което аз ви попитах? Не, няма. Имах други съображения, които мисля, че не е редно да ги съобщавам сега. Касаят ли случай? Аз го казах. Не този случай конкретно. Там ще трябва обаче по линия на тази проверка, която се извършва от парламентарната комисия сега, да се изиска една много важна информация, която, зависимост от това какъв ще бъде отговора да или не, ще даде светлина относно причината за това свободно поведение на този човек да се движи с частна лека кола, с син буркан, да влиза безпрепятствено в сградата на специализираната прокуратура и специализирания съд. Говорите за Мартин Божанов. Точно така, без никой да го проверява. И до момента никой не е изяснил къде е и при кого се е явявал там, с какви задачи и други подобни. Тоест той сътрудник ли се е водил? Това не мога да кажа. А тази специфична право да кажа, информация, ако да за която казвате, че информация трябва да бъде изискана от комисията, това ли е? Аз като министър, да. Аз като министър, нека тя да изиска от министъра на вътрешните работи тази информация. Тя ще даде, повтарям, отговор на много неясни до този момент въпроси относно това каква е ролята на Министерството на вътрешните работи към онзи момент, за да се остави този човек толкова дълго време свободно да извършва изнудвания, да рекетерства граждани,
да осъществява насилие върху тях и така нататък, въпреки че той е бил криминално проявен. И в контекста същия ще дам още един пример. Аз се натъкнах по друг повод на друго подобно лице, което имаше около 40 или 50 записа за криминални прояви, включително и присъди, който се поддържаше от един високо поставен оперативен работник от Главна дирекция Национална полиция и на който криминално проявен от Ботевградско полицейско управление бяха дали за един ден оръжие. Ако вие пускате оръжие, най-вероятно 15-20 разрешение за оръжие ще ви коства поне 15-20 дни или един месец. Тоест казвате, че безразборно в определени случаи през годините Министерство на вътрешните работи е покровителствало хора от организираната престъпност, така че те да могат безнаказано да рекетират. Това ли казвате? Точно това казвам. Тоест ползвало ги като сътрудници? И сега, когато се случва това с Божанов, което така разтърси държавата, за мен няма нищо чудно, след като може с години наред едно криминално проявено лице, което да се контролира и пази очевидно да се чедароса от един оперативен, високо поставен работник от Главна дирекция, повтарям го съзнателно, който аз командировах, за да не стои там и да пречи за няколко месеца Смолен. В момента не. Още нещо да ви питам. Вие като вътрешен министър тогава, когато излязоха всичките тези сигнали, проверихте ли дали този човек, Мартин Божанов, е сътрудник под някаква форма, защото би трябвало да имате достъп до тази информация? Това трябваше да го направят като проверка служителите, които са поели преписката. Излезе ли такава информация? Това да се изясни. Но такава информация на мен като министър не е докладвана. Ако се окаже, че той е бил сътрудник, а вие като министър не сте получил такава информация, какво означава това? Това означава, че оперативните работници са част от тази доста сложна мрежа, защото очевидно тази престъпна мрежа не е само в прокуратурата. Не обхваща само представители на съдебната власт, а обхваща и представители на изпълнителната власт, основно в Министерството на вътрешните работи. Това означава, което е още по-страшно. И не е случайно обстоятелството, че има снимки, че там в уличката, пред и около това, този специален клуб, е имало коли на Министерството на вътрешните работи. И аз много се надявам в сряда да получа информация за тези автомобили като номера. Защото до момента никой не подава тази информация. Вас дали ще ви питат, ще ви извикат ли в тая комисия да ви разпитат според вас? Има такъв народ, поискаха такова нещо? Да, има защото такова. Това, което казвате сега. Има много неща, които могат да се има кажат, обстоятелства, госпожо които... Крумова. И тези неща могат да се направят не за 3 месеца, за около 10 дни максимум. Но не ми давате отговор на въпроса дали ще бъдете извикан там да говорите. То не зависи от мене. Аз не мога да натрапя информацията, с която разполагам, дори тази, до този момент. Още нещо да ви попитам. Гешев ли е най-високото ниво, което е влизало там? Или има и хора, които са по-високо от него и дали попаднахте на такава информация? Има споменаване на няколко имена в тези сведения, които бяха получени тогава. И между тези имена са и някои така доста напористи политици в настоящия момент. Защото забележете... Колко напористи? Защото има един феноменално напорист. Той е феномен. Той е като остава бенда, той е комбинативен. Извинявам се да не го разосегна. Но интересното е, че той е работил заедно с Пепи Еврото в столичната следствена служба и е бил назначен по втория начин. С нарушение на закона и така нататък. Имате предвид на тези 8-9 месеца, за които разказахте, точно, че е бил назначен. Точно това имам предвид и най-вероятно без да ходи на работа получава възнаграждение. Искам да разширя още малко темата. Понеже излизат като от септична яма случаи, в които като че ли изглежда, че двете групи на Мартин Божанов и на Петър Петров, известен с прякора Еврото, са работили заедно. И в един момент са се разделили. Това каза и Слави Ангелов преди малко в нашото студио. Така е. Какво е? Така е. Точно така е. Имате ли информация? Като министър получихте ли информация за това, че те са работили заедно? Разбира и ако се. Са се скарали, да. Какво е предизвикало това скарване? Скарването на техните шефове ли е предизвикало тяхното скарване? Това вече са детайли, които аз нямам достъп до тях. Тази информация не съм получил.
Но получихте информация, че те са работили заедно. Да, в до известен период от време. Включително Божанов е бил близък с съпругата на Пепи Петров. Любена. И може би това е една от причините да се разделят тези две групи. А пък от тук нататък разследващите, включително оперативните служби, да мислят за съответна версия и в тази посока. Смятате ли, че дейността на комисията трябва да се разшири до Петър Петров еврото? Аз направих такова изказване. Да. В пленарната зала, защото ми се стори, че прекалено стеснен е предмета на проучване от тази комисия, защото тя ще проучи. Тя друга не може да прави. Попаднахте ли на конкретна информация, свързана с Петър Петров, еврото? Разбира се, че има много информация за този човек. Още от неговото назначаване в столичната следствена служба, като първо заместник директор, той дойде от районната прокуратура и след идването на Цацаров незабавно го преназначиха за директор на столичната следствена служба. Същия този човек, който сега има такъв образ в нашето общество. И за мен винаги е било много странно и винаги съм питал и от екрана и по всякакъв начин да ни каже господин Цацаров какви високи качества, нравствени, професионални е видял в него, за да направят така, с, може би с или без негово участие, Пепи еврото да бъде назначен за директор на най-голямата следствена служба в България. Имате ли отговор на този въпрос? Защо го е направил? Имам отговор, който е свързан с това, което ме питахте, за високите нива. Защото е просто наивно да смятаме, че двама души, на единия се казва еврото, другия се казва Божанов. Нотариус, му казват и така нататък, все така едни интересни прякори. Те не могат да просъществуват, госпожо Крумова, ако нямат протекция. Протекция от изпълнителната власт. Главно в лицето на Министерството на вътрешните работи. Протекция от прокуратурата. Протекция в съда. Кой е по-високо от главния прокурор, ако той слуша някой? Сега, за главния прокурор, който... И да само кажем, да, извинявайте, да реширя. Каква е тази държава, в която единия главен прокурор е сниман пред заведението 8-те джуджета, а другия, по това, което вие казвате, е бил в СС клуб? Да, да, точно така. И той е по сведения на тези лица, с които аз съм се срещал, той е бил чест посетител там, в СС клуба. И когато началника на прокуратурата отиде в един такъв клуб, ние после, нека бъдем малко по-снисходителни, трябва ли да виниме и прокурорите под него, които са посещавали този клуб? Началникът дава пример, всички останали след него. Или пък другия, за който ме питате, отива в 8-те джуджета, отваря по такъв начин вратите и на много други колеги, прокурори, а и съдии, разбира се, които да посещават, за да могат там да ги снимат, да ги подслушват, да ги записват, след което да ги изнудват, да ги провокират и те да вършат, да се принуждават да вършат включително незаконни процесуални действия по делата. Попаднахте ли на информация, която да води, понеже захванахте и 8-те джуджета и Пепи еврото, която да води пък до настоящия изпълняващ длъжността главен прокурор? Сега, това е интересно. Нашата градска прокуратура... Понеже ни притиска времето, ви моля да... Даде един брифинг, много странен напоследък, че те били посмели да образуват производство. Осмелили са се да започнат производство срещу Божанов за неговата престъпна дейност. Представете ли си какъв израз използва градската прокурорка? Но интересното е, че по отношение на Пепи еврото, за който никой не се осмеляваше до този момент нищо да прави, в районна прокуратура в София чест прави на един млад човек, един прокурор, който е образувал досъдебно производство срещу Пепи еврото. Кога? Това е миналата година, в края на месец май. Тоест, след като случва с Гешев. Защо го образува? Май. Какво е? Защото са получени данни, имало е достатъчно данни да се образува такова производство по две линии. По линията на това, че той записва незаконно хора там, в 8-те джуджета, след което с тези записи, така се твърди, най-вероятно е изнудвал хора. И второ, защото е принуждавал после с тези записи
магистрати и други граждани, както виждате, гръцките граждани и други, и други, и други, да извършват едни или други действия. И какво установява този прокурор? И сега, стига се до там, че когато до седмица или две разследване, се установява, че районна прокуратура по един от наказателните състави не е компетентен да извърши разследване, те изпращат, чуйте сега, на градската прокуратура като компетентна прокуратура. Следващия миг обаче решението на градската прокуратура е умопомрачително. Какво искам да кажа? Тя, вместо да продължи разследването срещу Пепи Еврото, тя образува наказателно производство срещу прокурора за извършената от него процесуална дейност. И какъв мотив? С мотив, че е извършил престъпление по служба. А това са неговите задължения. И да не казвам, да не цитирам и Конституцията, която също така предвижда, че прокурорите, както се... За да скочи градската прокуратура, извинявайте, да, но ни притиска времето, искам да завършим тази тема. Какво установява този прокурор, на чието име вие не казвате в момента? Какво е установил? Изключително нелицеприятни факти, включително за един високо поставен в момента прокурор. Много ви моля набързо да ми кажете... Че той е посещавал това заведение, наречено 8-те джуджета, и тук ще ви зачета само няколко неща. Като съкръщавам, С и Р получавали съответни възнаграждения в това заведение. Какво, извинявайте, С и Р? Това са две отделни лица. Да. Са получавали възнаграждение в, като са посещавали 8-те джуджета, и чуйте сега какви суми казва този човек. 20 хиляди, 30 хиляди, 50 хиляди, 100 хиляди лева. С... Няма да чета повече. Кой е С? Пише ли вътре? Естествено, че пише. Този са в момента на висока позиция ли? На висока позиция, да. И сега ние правим парламентарна комисия. Извинявайте, това настоящия изпълняващ длъжността главен прокурор ли е? Няма да ви отговоря на този въпрос. И какво правят сега? Вместо да се захванат от главата, както българин знае откъде се вмирисва рибата, те са започнали да прогонват, така да се каже, прокурорите от най-низкото стъпало на прокуратурата в нашата страна. Включително чрез... Забележете, образуване на наказателни производства срещу някои прокурори, които посягат с процесуални средства към лица, публично известни, че са престъпници. Ако бъде свърши работата тази комисия както трябва, тя ще стигне ли до политическите нива? Не. Тя няма такава цел. Много ви благодаря. Изключително тъжно е това, което казвате. Надявам се, че документите, които държите, ще бъдат взети предвид и вие ще бъдете извикан, за да можете да разкажете пред комисията това, което знаете като бивш министър на вътрешните работи. Ако пожелаят. Благодаря ви.